И здравейте хора, днес играем Тривиадор. В този клип главно искам да съобщя, че просто няма да има клипове от 28 до 3. Не съжалявам за което. 1899, не знам дали е жив, нямам идея. И аз съм на последно място. Фак! Как може да ми такъв шим късмета? Ще се бъгна на играта. И сега снимах клип, но не съм снимала, а просто съм си... не съм снимала, просто съм си мислил, че снимам. И... да, завърши на първо място там. Годишен, откъде знам, 47. Опа, не. 47. Не, 400. И на първо място съм. Тук и после ще за войната и тук ще искам за битките. След това само ако ме затисне. Там затиснем бах ти гнява. Колко предни години е това? Колко предни 4? Нямам си идея. 10 и аз съм на второ. Тия там ме затвориха. Другия клип завърши на първо място с лекота. Колко видео, колко се държа Тейл облак. Колко видео ми ще заложа на 2. Стига е. Сега ако ме затвориш някъде човек, направо... Той няма на къде ходи, така че си ги взема тук тия две територии. Си ги взема. Да. Колкото са толкова. Петнайсет. Най-близо. Нямам си идея как го познах това. Тук ще взема и е тук. Бати разпръскам, че стана тук, ама така. Там тия две територии не са ми много нужни, ама... Така, това може да ме напада. Но не знам. Така, сега съм аз, кой да нападам по-рано. Той е твърде умен да го нападам. А пак ще го нападам. Край не е разпространената външна продължа. Ябълка. Така. Колкото ме има в една молекула вода. А откъде знам 5? 3. Къде да знам, човек? Как знам тия неща? Добре, после съм аз така че. Ме ще ме напада. Не, бърках се. Това много знае. Хора, няма да го нападам, а направо е то, защото е тъп. Някъде.
Това е титлата на Борис първи след покръстването на България. Княз. Кой град? Не знам, Берлин, Мюнхен. Да кажем Мюнхен, защото е столицата. Да. Узнах. Колко сезона има предаването? 5. С 2, нали? 3. Ох. Добре, че бех по-бързо. Литърът е мерна единица за маса. Не. За тегло. За тегло, за обем. Това се объркава, фак, после съм чак. Назад. Те сега ще се бият. Тяга е столицата на коя държава? На Чили? Да. Това го имаше в другата игра. Потом взима точките и аз там в това място. Не бе, брат, сега то ще му вземе точките. Не е силно. Не, честно, аз се борих за тия. Може да те познай. Не, бах ти мизерник, човек. Аз ще направих всичко готово и то тук. Ще завършваме на второ място, ако ми вземе и на мен това. Защото е сигурно. Кой изпълнява песента Лака Лака? Шакира. Лака Лака. Държави спрели. Сложно 4. 3. 30. Лата. Сега ще го нападам, но той е твърдо. Защо не го взех това от 1000, бе? Аспарто, Yes, познах. Коя е зодията? Не знам, разбирам от тия зоди. Рак, телец, риби. Чакай, рак. Риби е. Може да е рак или риби, защото телеца и лъва са през... Значи телеца е май, лъва е през лятото. Август месец. То ме ще напада. Кой български владетел премества българската столица в Плиска си Преслав? Чакай, Самуил май беше. Симеон. Обърках се, фак. Значи сега ще му взема това от 1000, защото не е само за един път. Червена бе, червена! Не допрочетох това. Не допрочетох, обаче обърках, много бързах. Фак, бе. Ние завършихме на второ място. На хората това беше от мен, аз си бях харесал и скоро.